Преди хиляди години небесни създания, изтъкани от мъсцилена същина, се пръкнаха на този свят по незнайни причини. Те създаваха могъща империя от магията, що ги бе вдъхнала живот, и откриха живи от тази таинствена материя дълбоко под земята. Нарекоха я Икор, или Божия кръв. Около самото й ядро устоиха битието си и я използваха да творят изкуство и да раждат живот. А в недрата на островите нарастваше мрак, защото Икорът беше жив. От земята изпълзе петното и създаде твари с души по-черни от нощта. Разрази се люта война срещу той същество. И с новооткритата си магия небесните войски отблъснаха тъмното назад, заедно с цялата му напаст. За жалост, прокоба налегнала земите на мастилото и телата им станаха неукротими и опасно изменчиви. Нарекоха я прокобата на петното. В опит да спаси всички, дело, що еднодесен мнозина подлагат на съмнение, небесният маг Ейси се отказа от силата си и сътвори машина, която да пречисти Икора из дълбоките жили и да го се разточава в помощ на жителите на Инкуел. Тъй настана златната епоха на прераждането, съзиданието на живот. Когато почнаха да се появяват нови общности, Тулните изградиха градове в планините и в малките провинции, а в самото сърце стоеше Тунтаун. Ала това мирно време не траеше много дълго. Лакомия завладя Тулните, защото машината им даваше всичко, щото искат. Мнозина не искаха само за себе си, ка алчността прерасна в жажда за власт и раздели народа. Разкладеното общество отново събуди прокобата на петното и златния мир свърши и смут обхвана земите. Поразените от петното потърсиха Мики, кмета на Тунтаун. Мики, осъзнавайки, че сам не ще смогне, създаде нов ред в Инкуел. Тулните бяха разделени на фракции, всяка водена от звездите. Избрани водачи, които образуваха групи, за да издирват легендата за мастилената машина. Този замисъл обаче донесе разруха. Много тулни погинаха и Инкуел завинаги се разцепи. Звездите се прибраха и се заключиха далеч от гибелната болест, що мореше родината им. Ала звездите не знаеха, че мастилената машина била разкъсана от небесните, а главните й артефакти поделени помежду им. И сетне, без вест, без следа, божествата изчезнаха. Без лек за петното, тулните почнаха да губят всякаква вяра. Мнозина се изгубиха безследно, други паднаха жертва на петното. И така надеждата изчезваше ден след ден. Останалите трябваше сами да се оправят с парчетата, що бяха изоставени подир тях. И тук започва нашата история. Моля те, кажи ме, че се шегуваш. Мислех, че си я надживял вече. Минаха години. И ти все още си тук, гниейки. Децата ти имат нужда от баща, а не депресар. Уишапон може да използва твоята помощ. Няма да губя повече семейство. Най-вече заради дивана. И изчисти тук. Отвратително е. Приказлив, както винаги. Ще ти изхвърля бакулка. Като добър брат. Като решиш да се държиш като добър брат, ще знаеш къде да ме намериш. Младши, заклем се, ако ми спиш проконето на момента! О, здрасти, чучо Мики. Здравей, Луна! За работа ли тръгваш? Да, само да укротя дечурликата. Ей, чичо Мики! Как е тати? Аха, то е добре. Просто малко уморен. Надявам се, че ще се грижите за него. Добре? Добре. Осмин, увери се, че е ял. Да, извинявай за това, Чичо. Хайде, Луна, ще те закарам на работа.
Така ли? Това е идеално. Само кажи докъде. Къде се губиш? Опитвам се да укротя 419-те ми братя и сестри. Не се бой, няма да се повтори повече. Не дей се пренатоварва. Много се извинявам, момчета, но е пълна лудница тука. Здравейте, момчета! Как се прекарате в този прекрасен ден или прекрасна нощ? Перфектно колкото мога, миличка. Какво води бе момчетата в бара? Просто по едно и за шоуто. Млъкни. Тук сме за да се запознаем с някой, който трябва да е някакъв велик изследовател. Или все тая. 10 кинта, че дори няма да си покаже. Има ли някакви други демони като Бенди? Демоните не са често срещани тук, имайки предвид репутацията. Плюс, божествата принципно държат демоните и ангелите да ходят на места, където могат да се смесят. Просто бабените витини. Никой не е виждал божество от години. Хей, Бети! Надявам се вече те си да минае добре. Въпрос, от колко дълго познаваш Уна? Моята мила Уна ми помага тук в мастила и боят години. Помага? Аз правя всичко! Това твоя чичо Мики ли е? Той какво прави тука? Не мислиш, че обикаля за да търси нови хора, нали? Оф, моля те! Деня, който почна да нема отново е когато прасетата полетат. Въпреки това, каза, че ще се среща с някакъв клиент. Можеш ли да си представиш? Взимайки едно интервю ще бъда спъдната мечта! Това бира ли е? На колко години е Борис и останалите от тях? Аз съм шибан възрастен. Придържавам къща и мога да пия. На колко мислите, че съм? 12? Малкото бебе Борис и неговата малка бебешка Бира. Хей, просто съм любопитна. Колко деца има Озволд? Ако също броиш мене и Озмин, 420! И тук е където приключва. Аз трябва да знам. Аз се грижа за всичките. Не е като татко да се стане от газът и да помогне също. Борис, добре ли е? Изглежда сякаш е изключил. Също какво е летящо нещо с формата на главата на Мики? Добре съм, ама просто... Не да изостава, Тудълс. Разбира се, сър. Боже господи, това Мики ли е? О? Фен на Мики или... Добре, виждам го. Искаш ли да отида до него и да говоря? Ти базикаш ли се? Не можеш просто да отидеш да говориш с звезда като него. Какви очаквания въобще имате за този велик изследовател? Кой е този авантюрист, с който трябва да се срещнете? Гости на клубът! За ваше забавление и зрително удоволствие широко популярният писател, известен енерген и изключителен авантюрист. Единият и единствен Феликс Котката! На колко си мислите, че съм? 12? Борис изглеждаше като басен ентусизирания, като 12 годишно лапе, когато видя Мики. И после на мен вика фен момченце. Лъжа ли се или мернах една чаша от среща? Фокусирай се. Дължиш ми 10 кинта. Малко ти е преувеличено грандиозното влизане. Не мислиш ли, Феликс? Не мисля, че беше достатъчно грандиозно. Плюс трябва да дадеш на феновете каквото искат. Да, и на враговете ти също. Шиба! Браво на тебе, умнико. Сега всички знаят, че ти имаш картата. Шиба, това е голяма работа. Тази карта може да ни отведе до лекът. Не може да го пазим в тайна. Не ме карай да чакам, нека я отворим. Феликс, моята коза, как я караш? Какво е да бъдеш авантюрист? Много добре, ако мога да кажа, имам си фенове, книги и също история за мен, както и легенди, които ще се говорят с години. Въпреки това, понякога става малко... самотно, предполагам. Знаеш, че винаги съм готова да се присъединя. Не, добре съм си. Моята работа е за един. Добре, но няма да се отървеш толкова лесно от мен, здравеняко. Мисля, че Бенди и Борис са истински братя. Не мисля, че ни трябва деликатес. Просто гледаме, че и двамата задържат като две момченца. И момента на възхищение, който и двамата изпитват. Виждам една много сърдито изглеждаща чаша на бара. Какво е намислила? Сложиха ме да че ние и моя мързелив брат се опита да дои пари от мен.
Ей, хвана се на баса! Сделката си е сделка! Върши си работата! Добре! 10 кинта. Чай ще не са залагали на кой ще бъде авантюристът. С Мък се обзаложихме, че мишената ни дори няма да се покаже. Но гледай се чуди, серията ми от победи стои. Пауза. Да не би бей братята да не знаят, че се срещат с Феликс? Щяха ей така да се срещат с някакъв непознат авантюрист, без да потвърдят кой е той? Без проверка? Въобще нищо. Добре, с цялата си искреност, Феликс няма ни най-малка представа, че съществуваме. Просто чухме, че ще е тук и се надявахме, че ще може да говорим с него. И знаех за Феликс от книгите му. Увери се, че той има картата, Бенди. Когато по-скоро знам откъде да тръгнем, ще можем да започнем. Братле, шансовете той да има истинската карта са наистина ниски. Тъй, че не искам да се разочароваш. Правя го само заради теб. Просто върви. Добре, но поне остави разследването на мене. Да, добре. Борис, мой очарователен вълк, как си? Има ли нещо, с което да те накарам да се усмихнеш? Благодаря за комплиментите, но съм си добре. Сериозно. Единственото нещо, което ще ме засмее, ако Бенди почне да взима мисията на сериозно. Сякаш той не осъзнава или не иска да отрази какво тази машина може да направи за нас. Просто не мога да разбера. Може би просто е приел какво ще се случи с него. Зная. Казах ти да заебеш тази тъпа легенда! Тя е истинска, Бенди. И картата ще бъде в клуба на Стил и Боя до вечера. Бети ми каза. Чакай, ти си говорил с Бети? По-скоро я чух да го говори на една от приятелките си. Ама разбира се. Борис, стига. Ти си шибан възрастен. Трябва да почнеш да говориш с хората. Бенди, това е сериозна работа. Това може да значи... Борис, аз няма да съм тук вечно. Ти разбираш ли това? Айде, Бенз, може да го направиш за мен. Заклявам се, че ако това цялото се окаже само празна приказка, ще зарежа цялата работа с картата. Обещай. Обещавам. О, Борис! Бенди, той просто опитва да ти помогне. Ще ми се той да си помогне на себе си първо. Няма много, което вече може да се направи за мен. Само ми се иска да намери приятели за себе си. Боже, Бенди, дай на горкия малко надежда. Ще ми се! Но някой трябва да го удари с реалност по главата здраво. Той нито говори, нито има приятели. Само дрънка за тази глупава легенда. И се притеснявам за него. О, горкичкия Борис. Няма за какво да се притесняваш. Сигурен съм, че брат ти взема всичко супер сериозно. Надявам се. Никога не съм виждал двама грозници на едно място. Чудя се дали ще видим някоя ръковина скоро време. Обичам ви, хора, ама какво се случва с тази карта, за която Феликс приказваше? Добре, Феликс, спри да ме дразниш и ми я покажи. Ето го идва. Тя е истинска? Е празна. Е празна? Празна? Как така картата ще е празна? Сигурен ли си, че си взел правилния свитък? О, да! Сигурно просто съм взел грешната карта, скрита дълбоко същения ангелски палат. Бенди, ти не гледаше картата, сякаш е празна. Тя е истинска, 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 тя е истинска. Видяха. Мога да живея? Ангелски палати? Може ли да бъде нещо магическо? Или ти сигурно си преметнат? Някой може да те изпреварил първи и да е взел. Шанс, братле, не знам какво ти кажа. Пича за малко ще откачи! Това не е нещо, което мога да кажа на шефа ми. Така или иначе се занимава с загадки и магии. Може би картата се опитва да каже, че за да намериш пътя за машината, трябва да следваш сърцето си. Дори да е някаква магична идиотия, аз нямам време да го разгадавам. Трябва да го дам на шефа след 20 минути. О, Деба. Ами, Ники беше дошъл и седи тук повече от час, не знаеш ли? Аз съм закъснял! Феликс, не знам какво да ти кажа, но ти си пребан. Вики ще ме убие! Май да го настигнеш, ако искаш автограф от него, хлапе.
Чушиба! Върви го вземи, Бенди! Не, това е лудост. Сигурно откачам. Изгубил съм си акълът, ако ще си помисля и за секунда, че може... Чакай, кой се блъсна в Бенди? Може ли да бъде специфична червена чаша? О, Дейба! Ей, гледай къде ходиш, брат! За една бройка и разсипах всичко! Боже мой, Бенди, още малко и бърна цялата табла с пиенето. Хората ще мрънкат! Прощавай за това, ама трябва да се срещна с някого. Ей! Ще ме извиняваш, ама не мога да те пусна там! Заповед на шефа! Бенди, знаеш какво да правиш, ако не мога да влезеш вътре? Реттай го в капачките и бягай навътре! Я ме пусни! Шибан от качалник! Я ми ела тука! Добре, Бенди, сега как ще се измъкнеш оттам? Бътлето сготвено ли е? Леле, не знаех, че мастило и боя имат бодигарди. Не мислех, че ще им трябва! Какви ги вършиш тук, ако не е тайна? Искам автограф от Феликс. Още един супер фен. Хайде, къш от тук! Я чакай малко, ако ме изядеш, ще кажа на всички, че не бачкаш тук. Ти за какво говориш? О, мамка му, какво знае Бенди? Само казвам, че не ми излежеш на него. Зная всеки, който работи тук, хлапе. Виж, знам, че сигурно си негова охрана или нещо такова, но не искам да правя скандали. Само искам да говоря с него. Какво ще направиш сега, Къпхет? Ето и това лице на отчаяност, което хубаво си спомням. Ти ми гепи баджа доста бърже, а? Дадено, ще си затвори очите. В замяна ти ще дължиш нещо ново на твоя другар. Бенди, побързай да гони Феликс. Ей, шефе! Както винаги, закъснял. Феликс. Може би часовникът, който лети около Мики, трябва да лети около Феликс. Кой знае, може да успее да бъде на време, поне веднъж. Часовник? Имате предвид моя съветник, Тудълс. Да, може би трябва да ти държи и теб по токо, Феликс. Мики, по случайност, свободен ли си? Блегайки се на стената драматично. Не дей. Феликс, какво ти е мнението за Тудълс? Тудълс направо ме плаши. Постоянно следва Мики навсякъде и му шепне в ухото. Честно казано, не знам кой кого командва. Феликс, ти по случайност свободен ли си? Държайки роза между зъбите ми. Зависи кой пита. Може ли да се фокусираш? Хей, Мики, какво ти е мнението за Феликс? Считаш ли го като добра помощ? Зависи. Успя ли да завършиш мисията си? Хайде ме, Мик, върша ти мръсната работа от години. Кога съм те предавал? Искаш ли наистина да ти отговоря? Феликс, колко живота имаш? Сигурен съм, че ако имаш всичките си 9, Мики ще ти вземе и 9 живота. Те за какво говорят? Знаеш ли, май не е подходящото време Бенди да се появява. Извинете ме. Съжалявам, че ви прекъсвам бизнес срещата, но вашата поръчка е тук. Скотч-мист за звездата, бял знак за писателя и един супер фен, искащ автограф. Чудо ми е Мики на кой ще бъде по-бесен. На Къпхет, че ги прекъсна, на Феликс, че е донесъл празен лист, или на Бенди, че се е натресал на барцито. Мисля, че бях съвсем ясен относно това никой да не идва тук. Хайде де, не може да обърнеш гръб на нашите обичливи фенове, нали? Моля те. Феликс! Няма ли да бъде сладко Бенди да иска автограф от Мики за брат си Борис? Ако може, сър. Само исках да се запозная с вас. И двамата сте голямо вдъхновение за моят брат. И мен също. Как може да кажеш не на това? Как каза, че ти е името? Хайде, Мики, не дей се си помечтите на горкия ти фен. Бенди и Борис, сър. Бенди? Защо това ми звучи познато? Чудно ми е дали Бенди ще каже така, че може да види картата, докато те спорят. Ще бъде доста смешно да видим реакцията им, ако ще го чуят какво казва. С цялата си искреност трябва да говоря с вас двамата. Вижте, зная, че имате... Среща! Затова ще си тръгваме след малко. Бенди, бързо! Започни с факта, че мога да видиш картата! Корпоративните върховници не обичат светските разговори. Научихме това! Не дей да не се опитваш да ни издадеш, защото ако бъда свален долу,
те свалям с мен. Сделката си е сделка. Както и да е, извиняваме се за безпокойството. Сега ще изпратя моя приятел отвън. О, вие сега ли си тръгвате? Да, имам си работа на други места. Много благодаря. Най-накрая. Мислех, че никога няма да си тръгнат. Сега. Относно тази карта. Къпхед прибра картата в джоба. Видя го. Знаем защо на Бенди и на Борис им трябва. Но защо му е на Къпхед? Да, от къв зор на теб ти трябва картата? Какво ми трябва сега? Да ми я дадеш! Веднага! Захапи го, Бенди, вижалки острите зъби! Колко пъти трябва да ти кажа? Да ме пуснеш! Пич, спирай да се биеш, се обита на майната си веднага! Няма да им отнеме много време да се усетят! Шибан дявол! Борис! Хей, Борис! Май ще искаш да провериш Бенди? Някакво на момента? Типа на спешен случай, може би? Борис! Внимавай, Борис, задава ти се компания! Борис, само че ще ни отрепат местами да бягаме, като ти казваме, брат! Бенди, по-добре да побързаш скоро, защото не виждам на къде повече да тръгнеш с картата в ръка! Или опашка. Борис, мързел такъв, вставай! Чакай малко. Ти ме преследва! Бенди, за тебе! Да си вървим. Бой в бара! Борис! Бенди! Бързо! Време да се измъквате! Мъгна знае ли, че брат му е нокаутиран? Господи, Борис, няма прави да го убиеш! Какво ще кажеш ми дадеш силно обяснение, преди да трябва да прибия някой? Нещо ми подсказва, че ще се нуждаем от по-дълга трямка. Предполагам, че това е по твоя вина. Мъгс. Хей, Мъгс, забавна история. Ще се посмееш. Кой има картата Къпхед? Демонът? Мъгмен има пистолет? Затворени сме. Започвам да мисля, че тези двамата не работят тук. Чакай, ами Феликс? О, той е прецакан. Ти безумник! Мик, хайде да трябва да ми дадеш да обясня. Не искам извинения. Искам тази карта. Дадох ти една работа и ти се провали. Чудно ми е дали Мики и Феликс чукат целият този шум. Мики, май да вземеш да провериш какво се случва. Така. И това, ако не е нашият малък суперфен. И ето го, тръгнал с картата. На кой му пука, картата беше празна така или иначе? Ти спирам в главата за бит идиот, разбира се, че е празна! Виждам, че даже Мики е по-информиран от авантюристът. Божествата го направиха така, че само определени хора могат да видят пътя. И сега ти и онзи демон знаете това. Този демон? Това момче искаш аз да го хвана? Не, искам го мъртъв. Рекал си! Боже господи! О, не! Мики, не дей го убива! Сега, изчезвай ми от погледа! Мики, това не е добре, ама въобще! Остави горката котка на мира! Какво се случва с щастливата и грижовна мишка? Щастлив и грижовен? О, Тудълс! Да, сър? Направи награда, за който ми доведе Бенди и Борис. Разбира се, сър. Аз знам, че вие няма да разчаровате. Те няма да намерят парчетата. Не ако аз се намеся. И ще се погрижа тази машина да си остане нищо повече от легенда.